2 дни преди Светото Възкресение, обичаният местен кабелен и интернет доставчик Тракия Кабел раздаде наградите от тазгодишната великденска томбола на своите абонати. Томболата разбуди любопитството на старозагорци с факта, че голямата награда беше пъстра великденска трапеза, половин печено агне, козунак и боядисани яйца. Имаше много други награди с козунаци и комплекти боядисани яйца. Големият късметлия, който отнесе половин печено агне, козунак и 10 великденски яйца, е Димитър Стойков от Стара Загора. Той получи наградата си в изискан старозагорски ресторант, чийто персонал от отбрани готвачи се погрижиха за приготвянето на печеното агне. Изключително съм щастлив за наградата от Тракия Кабел. Всичко е страхотно, много е хубаво. Какво искате да пожелаете на всички старозагорци и на всички абонати на Тракия Кабел? Пожелавам здраве най-вече, всичко най-хубаво, весело изкарване на великденските празници. Печеливши има и от Сливен, Димитровград, Симеоновград и целия регион. Една от наградите е отишла при фондация от Димитровград, която веднага зарадвала с нея самотна майка с 2 деца за големия празник.